Alo. Dolu sam. Da, pustite mi da vidim kada ste samo. Dolu ste? E, da. Ajde sega dolu 10 zglega i posle sexi. Bege doma, ma! Bege doma! Pred hotelom sam. Mori ja se pribiraj doma, ma! Pusti, koji si se bože? Pribiraj se doma, ve, pederas! Pribiraj se doma, ve, sa ženata, ve! Здраво, мафијаши, добро дојдовте во моето ментално видео. Одамна се немаме видено овакво ментално видео, лайкнете го видеото барем до 5000 лайка да стигнеме доколку сакате да продолжам со овакви видеа. Денес се јавувам на бугарски женски кои шо вршат услуга за орални задоволства. Јас денес ќе пробам да викнам некоја женска во некој хотел, ќе видиме во кој град, и кога ќе стигне во хотело, ќе видите што ќе се дешава. Лайкнете го видеото и субскрибнете се на каналот. Бегај. Ало, здравей. Здравей. Зашто да не обичате госпожа да говорите, аз имам жена, не искам да види това, ще сам пишал с някой заради това. Добре, казвай какво те интересува. Какво предлагате да знам? Стандартен. А дубоко грло? Не. Добре. А дали идвате на адрес или аз трябва да дојдам при вас, госпожо? Вие трябва да дојдете при мен. Моля? Вие трябва да дојдете при мен. Добре, ще дојдам, но аз искам само да се собујам, да си правим чекија и вие да ме гледате. Е, ти много искаш. Е, зашто ти искаш? Ебана ли да си? Ама то овие сакат ебани да себе луѓе, овие не сакат да си го мавам јас, овие сакат да се ебани. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Ало, извинјавајте, нешто не можех да се свржам, не знам какво става, говорам, но не ме чувате. Нямам проблем. А работите ли? Да. А дали идвате на адрес или аз треба да дојдам? Моля? Дали идвате на моја адреса или аз ще треба да дојдам на вашата? Аз не хода по адрес, вие треба да дојдете при мене. Значи аз треба да дојдам при вас? Да. Добро, какво предлагате? Е, објавата ми пише, вие какво желаете? Еми, аз искам 2 часа някъде. 2 часа? Да. По 120 се пада единия час, мога само да ти предложа стандартен секс. Стандартен секс, а дубоко грло, свършване в устата? А в устата не предлагам. Добре, а аз искам само да дойдам при вас, нямам нужда да правиме секс, искам да си правим чекия, вие да ме гледате. Това ли искате? Да, си правим чекија и вие да ме гледате и да ми викате ај. Дали е това възможно, госпожа? Това не го предлагам. Чао. Чао. Не правите ми ка ај. Ало? Да. Чуваме ли се? Да. Ами, не мога да пишам, защото по-добре ми е да се чувам заради това. Добре, кажи, какво съм че? А какво предлагате? Стандартно услуга. Анален секс? Не. Само стандартен? Да. Добре, идвате на адрес или аз ще трябва да дойдам при вас? За кой град става? За Пловдив? На адрес и на мой терен може. Значи трябва... Вие идвате на адрес, или? Да. Добре, айде че ви се обадам за 5 минути, може ли? Да. За 2 часа ми трябва. Добре. Айде, ще ви се обадам. Ще може ли да дойдете преди хотел Дафи? Да, преди ме локация ще дойда. Е, хотел Дафи? Хотел Дафи? Да, хотел Дафи, вземите такси, аз ще ви го платам, не е проблем. Добре. Айде, чакам ви, когато ще бъдете преди хотела Дафи, звънете ми с камера, за да видам къде сте. Добре. Айде, чакам ви. Мафияши, се спремаме сега да се облечам аз.
отизидам вака на нищо, не изидам, сега ќе се спремам. Еми, ами звони, чекайте. Ало? Колко време ще искаш? Е, казах ти за 2 часа. Добре, 150 на час. Няма проблем за парите, само забавлението да е добре. Ето, това ще е добре, добре. Добре, добре. За колко да ви очаквам? Ами до 20 минути ще бъда там. Айде, като сте там, звънете ми с камера, чакам ви. Добре. Айде. Одам да се подготвам, мафиаши, и се гледаме, маните лайк, ново видео. Мафиаши ми звонеше. Ми звонеше, аз съм готов, я чекам, значи, овде во хотел. Ай, ай! Еве, сега ќе му звонам. Значи ми звонеше, сега треба да му сеам. Шшт! Ало? Ало? Да? След 5 минути съм там. Айде, като сте там, звънете ми с камера. Добре, защото имам много голямо задръстване, затова се забавих. Айде, айде, нямаш проблеми. И тя ми звъни на номера и аз казвам ало, ало. Ало! Да, чакай само да спрям музиката. Да? Ало? Долу съм. Да, пуснете ми да видам къде сте само. Айде, сега само там сте, долу сте сега. Моля? Долу сте? Е, да. Айде сега долу 10 глега и после секси, добро? 10 глега, малега. Бега дома, ма! Бега дома! Ало? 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 Да? Долу съм, айде. 10 глега и после секс взема ляга. Моля? Ако чекаш долу, 10 глега. Бегай дома, ма! Бегай дома! Бегай дома! Тя тука се прави нещо, идва в хотелите, тука! Бегай дома, ма! Пак ми звъне. Чакайте. Ления заведена, ма. Маляга, кой ти извика тебе, ма, тука, ма? Маляга. Само моментос. Ало? Трудам да чакам. Какво? Пред хотела съм. Мория се прибирай дома, ма! Ти кой си се боже? Прибирай се дома, бе, педерас! Прибирай се дома, бе, с жената, бе! Ай, силайк! Прибирайте се дома, бе, педераси! Ева, бе, силайк! Прибирай се дома, бе, палячо! Е, бахте с тата, бе, ябълте, туша, бе! Ако се ебеш и ти заедно с нея да вебам двамата, ще ме вземам горе. Лайкнете го видеото, мафиаши! Ова заслужува 10 000 лайка! Никой вакво нещо нема направено! Па я съм питбул! Аре сега там от 10 глега и после ке дойде горе во хотело. Първо с лека, после горе. С лека, после горе ке дойде. Успе си ридам, не съм брука. И моява екипа е тука. Нова песна изпод се кова, нашето